вярна спрямо Отечеството. И за възстание се готвихме. Нищо, че обесиха апостола. Кого имам честа да видя? Ти отде сте родом? Положително да ти кажа за това не мога, но приблизително. Аз съм този, който знае всичко и не знае нищо, който бива навсякъде и никъде, говори за всичко и за нищо. Тоест аз просто съм бунтовник, а ако искаш ти апостол, който проповядва на българския народ, защото скоро ще настъпи денят, когато турците ще ни нападат неочаквано, ще ни изхвърлят като овци. Не ли е истина? Да, истина. Като е тъй, той ти си длъжен да помогнеш на своя народ. Какво мога да помогна аз, жена? Свобода е дума от женски род. Жената трябва да ушие знамето на българските юнаци. Не съм видела татко. Ще го ушиеш, ще препаши сада и ще мине с него в ръцете си. Аз да бих разясаля 500 годишен нож в сърцето на тирана. Нека Европа заповяда. Аз съм просто учителка. Уших знамето, защото войводата ми заповяда. Нося го, защото народът така искаше. Майка му стара! Слушайте как ще зареве балканския лев. Момчета, гласът му ще разтрепери трона на султана и ще обади на цял свят, че Стара планина е свободна. Хора, бре! Да знаете, че ще пухне топчето, за да го опитваме. Та да не се плашва жителите дечурливата, ами ръката си бърят. Читаци няма никак още. Не се мират читаци. Нито един няма да оставим. Майка ми стара! Братя, вчера пристигнах в село на Джепага, изпълнив, в който поиска да затвори няколко души заедно с мен. Като бях известен за вашето решение, станах в оборишкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, се отправихме към конака, където нападахме и убихме Медюра с няколко заптие. Сега, като ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака. Пушки гърмят придружени от ека на черковните камбани и юнаци се целуват един друг по улиците. Ако вие, братя, сте биле истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте и нашия пример в панегюрище. Наклонена любезни читатели, долу шапките. Напреден е Батак със своите развалини. Батак, славен и злочести Батак. Дали ще се намери българско сърце, което да не тебне само при произнасянето на твоето собствено име? Не вярвам. От Батак съм, чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите, много е далеч. Нямам татко, майка, аз съм свирак. И треперя малко, зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, а аз съм оттам. Помня го плането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах там. Ако ти разкажа, страшно ти се. Перущице бедна, бездонна ге пой, слава, вечна само на чедата твой, на твоята пепел и на твоя гроб, дето храбро падна, пасана ли роб. Слава теб, че ти се държа до крайност и бори се в пушек и падна със сяйност. С поглед страховит, блъскаха глави си от си и падаха, а други с настръхнали власи в своите колени душиха деца си. В този миг Кочо, простия чизмар, неранен от славно и бунтовник стар, повика жена си, млада хубавица, нараде с детенце, с златна косица и рече: Теохано, моя верна другарке, ти не трябва да живееш вече. Кочо, стреляй! Само по-напред убий мен, за да не дева мъките на рожбата си. Не ни остави да ни изгорят, Кочо. Нека легнем в един гроб. Не, тате, не дей, не го прави, не дей, не дей, мамо, не, мамо, моля те, тате, не дей, тате. И Господ от свода, през гъстия дим, гледаше на всичко тих невъзмутимо.